Диспраксия. Защо трябва да знам повече за моето увреждане? Изучаването на признаците и въздействието на диспраксията е първата стъпка към идентифицирането на твоите собствени симптоми и разбирането за предизвикателствата, придружаващи това състояние. Веднага щом разберете трудностите, свързани с диспраксията, ще можете да се научите да компенсирате слабите страни и да се възползвате от собствените си силни страни и дарби. Асоциирани силни страни. Въпреки че необикновеното разположение на невроните може да затрудни вашите движения, повечето от вас, които имате диспраксия, ще сте силни в области, контролирани от дясното полукълбо на мозъка. Един от начините за възприемане на този модел на силни и слаби страни е като учебен стил. Терминът неврологична разновидност обяснява, че неврологичното, мозъчното развитие, което се различава от типичното, е нормална човешка разлика, която трябва да се приема и уважава по същия начин, както всяко друго различие между хората, като това да пишеш с лява или с дясна ръка, например. Някои от характеристиките на диспраксията могат да се възприемат като истински силни черти за обучение, работа и живота като цяло. Такива могат да бъдат следните: креативно и оригинално мислене, добро стратегическо мислене и решаване на проблеми, решителни и трудолюбиви, способност за разработване на собствени стратегии за преодоляване на трудностите. Какво е диспраксия? Диспраксията, също позната като разстройство на координацията и развитието, е специфична обучителна трудност, която засяга способността на мозъка да планира последователността на движенията. Смята се, че е свързана с начина, по който се развива мозъка и може да засегне планирането на какво да се направи и как да се направи. Често се свързва с проблеми с възприятието, езика и мисленето, както и с движението. Въздействието на диспраксията върху способността ви да извършвате ежедневните си дейности, както и учебните такива, варира в голяма степен в зависимост от тежестта на вашето състояние. Какво е вербална диспраксия на развитието? Вербалната диспраксия на развитието е речево разстройство, което засяга вашата способност правилно да произнасяте звукове, срички и думи. Тази част от мозъка, която казва на вашите мускули как да се движат и какво да правят, за да създадат конкретен звук или серия от звукове, е увредена или не напълно развита. В резултат на това, дори да знаете какво искате да кажете, не можете да го кажете правилно точно в този момент. Забележка. Не всеки човек с диспраксия има също и вербална диспраксия и обратното. Ако имате диспраксия, вашите трудности могат да бъдат следните: свръхчувствителност към допир, етикетите на дрехите или определени материи, като вълна, например, могат да бъдат доста неприятни. Трудности в спорта, занаятчийството, готвенето и така нататък. Обща непохватност и слабо равновесие, слаби умения за учене, свързани с координацията, например каране на колело, плуване или шофиране. Често се удряте в предмети или се препъвате. Трудности в работата с компютър и мишка. Бавен, неподреден или нечетлив ръкопис и объркана презентация на курсовата работа. Трудности в самоорганизацията. Организиране на собственото време и вмъкване в крайни срокове или подреждане на учебниците или папките в логически ред. Трудности с паметта и вниманието. Лесно се разсейвате в клас, особено от шум и ярки светлини. Трудно ви е да следите дискусиите в клас, аудиторията, затруднения в запаметяването, особено когато сте под напрежение. Слаба ориентираност. Загубвате се в сгради или в нова среда. Трудности с правописа и пунктуацията, тромави и объркани изречения, трудности в редактирането. Трудно ви е да следите текста, когато четете и пишете. Имате проблеми с проследяването. Трудно ви е да връщате погледа си от учебната дъска или екран към тетрадката си.
Трудно намирате правилните думи, особено когато сте напрегнати и грешно произнасяте нововведените думи. Трудности с цифрите и математическите умения, склонност към обръщане и погрешно записване на цифрите, знаците или десетичните запетаи. Трудности в чертаенето и използването на пособия като компас или транспортир и трудности в пространственото мислене, например чертаене на форми, графики, таблици и така нататък. Трудно запаметявате таблици поради проблем с последователността. Помнете, че не всеки човек с диспраксия проявява всички симптоми или всички силни страни, изброени по-горе, нито пък всеки с диспраксия има симптомите с еднаква тежест. Всеки от вас е уникален. Помогни си сам. Превърнете се в силен адвокат на себе си. Помислете за въздействията на вашето увреждане върху вас самите и върху вашите съученици и преподаватели. Дайте учтиви указания относно това, което ви помага в учебната ситуация и обсъдете необходимите приспособления, които ще ви спомогнат за максимално участие и успех. Това, което помага на един учащ с диспраксия, може да бъде изключително безполезно за друг. Единствено вие самите можете да кажете какво помага или пречи. Разкрийте вашето увреждане в училището или колежа и дайте ясно описание на вашите нужди от подкрепа в обучението. Ако кликнете върху линк "Съвет за разкриване на уврежданията", ще получите повече информация относно това как и кога да разкриете увреждането си. Предупредете организаторите на вашите курсове или на други събития, например, когато отивате на интервю за работа, да ви осигурят подходяща помощ, например, услуги на записвач или да уредят да представите устен, а не писмен доклад. Използвайте дневници, календари и самозалепващи се бележки, за да планирате работата си. Използвайте мисловни карти и диаграми, които ще ви помогнат в планирането. Работете усилено, за да накарате помощната технология да работи за вас. Не всичко ще отговаря на вашите потребности, но някои хора не могат да се преборят с софтуера за разпознаване на речта, докато други не могат да си представят живота без него. На разположение има някои отлични ресурси, които могат да внесат значителна промяна в живота ви, както и непрекъснато появяващи се нови инструменти, които могат да внесат промяна във вашето обучение. Уверете се, че сте проверили всички възможности за финансова подкрепа на вашето обучение или заетост. Вижте ресурсите по-надолу за повече информация. Получаване на помощ. Ако вие имате проблеми с обучението или се нуждаете от допълнително време за довършване на писмените работи, или се нуждаете от допълнително настаняване по време на изпити, например някой да пише вместо вас или необходимост от лаптоп, то в такъв случай се свържете с учебен отдел в колежа или с класния си ръководител в училище. Умения, засегнати от диспраксия. Диспраксията неизбежно ще засегне в известна степен цялото ви обучение, но следните умения са идентифицирани като такива, които най-вероятно ще представляват предизвикателство за вас. Кликнете на някой от следващите линкове, за да се информирате как училището или колежа може да ви помогне в тези дейности. Следват линкове: грамотност и диспраксия. Линк: математическа грамотност и диспраксия. Линк: практически дейности и диспраксия.